утвърждаване е слава пощеш, който има на склад до общината. И това нещо не се случва. Просто нямаме доста до гроби, ще виж какви са условията и сега трябва да се защитим с какво да караме мъртвеците. И не взимат отношение общината. На всичкото отгоре додаха и сипаха отпадъци от кухня, които ги возят с чупени тикли, строителни отпадъци. Има и купчина на самия път и насипаха да сипат в дерето. И това не може да продължи така. Хората ни прекъснато тая пика. И няколко пъти не съм пускал за да оправя гравищния порък. Имаме в писанието хей, няма чешма, няма това. И не може да го направим вече четвърта година, да ни говорим преди това не е. На тия ваши докладни, как отвръща общината? Ами тия наши докладни, по никакъв начин, досега не съм получил отговор, каква е причината, за да не може да ни монтираме пътя. Колко пари трябват за пътя? Мисля, че не повече от 3-4 хиляди лева. И за 3-4 хиляди лева? За 3-4 хиляди лева и тук цяло село... Цялото село е стъркнуло и сега ще ви заведа да видите какво е положението на място. Да не мисля, че аз имам претенции към някого или си измислям неща. Просто това е проблем, който той не търпи отлагането. Общината има и собствен транспорт, имаме и КамАЗ, имаме и багер, имаме и фракция на склад, която стои, не ми дават и това е. За мен няма много обяснение, не виждам кое е другата причина. Тоест, мъртъвците сега не можете да ги превозвате до гробищата. Те ви закарам да видите на място, снимайте го. Малко като филм на ужасите е това. То може да ги носи на ръце с носилки, с първобитна работа. Чудесно да говоря тук на жителите.